А първото изпълнение в конкурсната програма днес е дуетно. Затова даваме 5 бързи факта за артистите в дуета. Той получава първата си награда от фолклорно събитие едва на 10 години. Тя започва да пее фолклор, записвала е хип-хоп песен, учила е оперно пеене и завършва джаз пеене. Той има 2 авторски албума и записва 3. Тя е пяла на българските и американските войници в Ирак и има орден втора степен за вярна служба под знамената. Те са се изявявали, макар и по-отделно, на сцената на Пирин Фолк преди само 2 години. Аплодисменти за Сашо Александров и Съни с песента «Нежна ласка» с музика и аранжимент на Цветан Митев и текст на Мария Маринова. Тъжна есен, да ми бъдеш нежна ласка, да ми бъдеш песен. Твоите ръце са жар, твоите зеници плам, ти си моята опора, този свят голям. С любовта, чуден е света. Беди, степ като са мила моя, нищо не боли.